G20 Summit and... Разработваме, използвайки нова технология, за потребителите да имат възможността да измерваме техния карбон футпринт. Какво означава това? Пилешкото месо замърсява по-малко околната среда отколкото свинското месо. Защото свинското, това кравите, разбираш ли, замърсявали много повече. С другито ми, ако теж 5 кг пилешко месо, сравнява на абсолютно пилно, защото не знам как се цифрите, 300 г. свинско месо. Ако пътуваш с самолет, имаш хикс, въглероден диоксид, който се изхвърля в атмосферата заради теб, заради твоето потребление, заради самолета, който си решил да летиш с него. Ако караш колело, ако си купиш нови гуми за колелото, ако си купиш а, верига за колелото, много по-малко се отколкото ако си купиш бензин за автомобила. Нали? Което също време обаче не е съм така, защото замислиш тия метали, и масово производство, то да не биде не замърсява. Замърсява, разбираш. Друга тема е. Друга тема е. Давам ви примери. И идеята е, че чрез това технология не само ще може да се вижда кой колко и къде харчи, както и за какво, защото така ли е ясно. Но освен това ще, ще, ще има метадейта, която да ти казва колко ти вредиш на околната среда с твоите покупки, с твоят лайфстайл. What does that mean? That's... И този като това какво означава? Ще можем да следим нали, хората, колко точно да върцават с техните покупки. Where къде пътуват? Как стигат до там? Как пътуват? Какво едат? Какво те консумират на платформата? Не съм сигурен, какво ме пред под платформата. So, Индивидуален карбон футпринт тракър. Такова а, мерител на колко ти замърсяваш въглероден диоксид планетата. Изчакайте, не се развълнувайте толкова много. Все още това нещо го разработваме. Не го имаме пустото, не е готово. That we're on. We're... И сега идва следния въпрос. Такава невероятна технология, така че когато си харчиш парите, да можеш да проследяваш кой колко замърсява околната среда, има два варианта. Или ще се използва за масово контролиране на народа никой те ни може да хваща самолет повече от примерно 6 пъти на година. За други думи, две пътувания до чужбина, отиване и връщане, не повече от толкова, защото замърка сега школната среда. Да, или това ще стане, и с други думи ще се използва за контролиране на масовката, да не ядем твърде много свинско месо, защо? защо? Защото е вредно за околната среда. А, свинско ми е такова кравешко, там телешко. Или, или най-сетне, примерно, примерно, политици, известни там а, а, холивудски звезди и спортисти, не знам с какво, които летят с частен самолет, който вреди най-много от всички самолети. Защото а, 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 въглеродният диоксид, който изхвърля, нали, той е по-малко от големия самолет, но в пъти по-малко хора са на борда. Съответно, транспортираш много по-малко хора. За не толкова по-малко замърсяване. И сега следния въпрос. Дали тази технология ще използва срещу тия хора? Дали ще можем да простим всеки един политик, който е на заплата, която ние плащаме? Дали ще можем да го видим на нали ряджава тия хора? Колко точно вредят и да им се ударя на тях спирачката? Скептичен съм. Това за, кое, това, това за, което, той говори и сибите си, това, за което той говори е тотален контрол над хората. Над какво можеш да си купуваш и какво не можеш да си купуваш. Дори прямо да искаш да пистиш, да пистиш, да пистиш после само да пътуваш. Не може. Дори да искаш, абсолютно пример. Ти си функционал алкохолик, човек, който просто обича да си попива, така ще се изреца. Но ходи на работа, вади си заплатата, всичко е нормално. Изведнъж спират алкохола. Отново, не казвам, че добре е си алкохолик, абсурдно естествено, че не е добре. Обаче, според мен, хората трябва да имат правото, избора. Дори да е грешен избор, кой си ти, че да решиш, че това е грешен избор? Може би човека има точно нужда от това. Може би излиза от а, а, тежка раздяла, може би е загубил а, близък, може би има нужда наистина са понапи за един месец.